Специални гости, изключително ми е приятно, господин Владо Вълчков и господин Цанко Станчев. Продължаваме темата от 5 ноември 2011 година. Виното за произхода, етикета и послевкусие. Винаги използвайте една и съща техника. Техниката, дами и господа, е на бял фон, както имаме бяла хлебка или лист. Накланя се чашата някъде на около 4-5 см от основата на фона. Значи, ако аз сега изпълнявам точно техниката, ето така трябва да го виждате. Какво розея това сега за обичайния вкус и за обичайното познание в България? Точно никакво. И виждате, аз в текста, в който описва виното, остава сьомка, аз го наближавам по-близо до цвята на Крисия. Което означава, че изкупувате това вино, но знаете, че наистина в него капацитет антиоксидантния наистина е по-голям. Затова ето една причина да се обръща внимание на цвета също така. Защото ароматите на дъба маскират абсолютно всичко. Това е проблема на новата държава. Това е агресията на новата държава. То много важно е, когато ви използвате дългите аромати, да ги използвате като една подправка, когато да подсилва аромата, да го прави комплексен, в никакъв случай да не го доминира. И много е лесно да постигнете силен дъбов ефект в вината, в ракията, в каквото и да било. Нали? Слагате основа бъча и ето. И затова е отговор. Значи тук използваме злато калечки бъчи, т.е. бъчи, които са употребявани и няма този риск. Имаме изключителната агресия на новата дъбова бъча. Затова може да забелязвате, че тук в този случай, когато опитаме виното, няма миг, в който вие да си мислите за дърво. Надявам се. Така, това е въпросът е много резонен. Защото агрономството се оказва малко като нашата специалност. Там оценката е органолептична. В случай трябва да имаш очи, за да видиш съответно и да прецениш аз лоза по какъв начин се развива и да определиш най-добрата технология, която да я обработиш. Както при нас виното, виждаш виното, но в края на крещата няма обективна оценка. Виждаш вкусваш тогава. А в рамките на производството на едно вино, това е ежедневна практика няколко пъти. Особено по време на ферментацията на вината, когато се раждат вината. Така, следващото вино. Има ли други въпроси? И това е най-великото розе, според мен. Ние споделяме с господин Станчев това нещо, тъй като присъствахме заедно на раждането на розе от сорта Санджовезе и мога да ви открия една тайна, той може би дори малко беше скромен в случая. Това е нашия много скромен принос, ние се познаваме помежду си за откриването на розе на Санджовезе в България. Много малко производители има. Сега ще си позволя нещо, за което той ще ми критикува после по телефона. Реколта 2012 розе на винарска изба Варна, дами и господа. Вижте колко интересен прехода, нали, от един към друг. Ето е малината. Вижте колко нюанса може да има. Неговия е тости. Айде да речем средно. Нещо изключително живи. Господин Владо Вълчков, първо на него като първа част и да му връча един сомелиерски знак на врата. Точно? Със знак на нашата асоциация. Това е знак, че са били наши гости и са отжили нашите мероприятия. Много благодаря. Аз благодаря, че се озове. Надал. Това е.